Точно време за заря. Фойерверки Торнадо. За да запалите пиротехническа ракета, изберете открита площадка или терен. Внимателно прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката на изделието. Уверете се, че в радиуса на опасната зона няма сгради, дървета, автомобили или други препятствия. Погледнете нагоре и се уверете, че в пространството над вас липсват далекопроводи за високо напрежение, антени, кабели, навеси, чадъри, корони на дървета или други препятствия. Съобразете се и вземете под внимание отсъствието на преминаващи покрай вас хора, животни, пътни превозни средства, а също плавателни и въздухоплавателни средства и съоръжения. Скоростта на вятъра при запалване на пиротехническо изделие не трябва да надвишава скорост от 5 метра в секунда. Радиусът на опасна зона за пиротехническата ракета е не по-малко от 20 метра. Важно е да знаете, че ракетата излита заедно с дървената пръчка, стабилизатора. Предварително набийте метална или пластмасова тръба в земята. Височината на тръбата не трябва да надвишава повече от 2/3 от дължината на дървения стабилизатор. Поставете ракетата в предварително подготвено съоръжение и се убедете, че тя може да излети заедно с стабилизатора. Махнете предпазната капачка. С протегната ръка запалете фитила и незабавно се отдалечете на безопасно разстояние. Препоръчително разстояние за зрителите е минимум 25-35 метра. Вместо тръба можете да използвате тежък и висок съд с тясно гърло, например бутилка или туба с вода. Височината на съда не трябва да надвишава 2/3 от височината на дървения стабилизатор. В крайен случай можете да забиете ракетата през пасняк или пясък. Ако след запалване ракетата не сработи, не се доближавайте до нея по-рано от 15-20 минути. Дефектиралата ракета следва да потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате сбитовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, не забивайте ракетата в земята. Много е важно тя да може свободно да излети заедно с дървения стабилизатор. Ако ракетата е прекалено затегната, пиротехническият ускорител няма да може да я изтегли на необходимата височина и ракетата ще се взриви на земята. Второ, в никакъв случай не се опитвайте да държите ракетата в ръка, докато я пускате. Реактивната струя от пиротехническия ускорител може много силно да обгори ръцете ви. Трето, не пушете в близост до пиротехническо изделие. Не допускайте лица, употребили алкохол, неадекватни или непълнолетни да запалят пиротехническо изделие. Четвърто, бъдете внимателни към силата на вятъра. В процеса на полета ракетата лети по посока на вятъра и при силен вятър ракетата може да започне да лети хоризонтално или дори да започне да се връща към земята и да предизвика пожар. Пето, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим внимателно да прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката и строго да ги съблюдавате. Точно време за заря. От фойерверки Торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.